Здравейте, отново съм аз. Днес с издателство Мармот ще ви подарим още една история от поредицата Приказки от света на мотовете. А именно, първата беля на Мукс. Автор е Радостина Николова, а илюстрациите в тази прекрасна книжка са дело на Мелина Елина Бундокова. Мотчето Мукс надникна предпазливо от гардероба, въпреки че мама и татко изрично го бяха помолили да не ходи в света на хората. Мукс обаче беше едва на 34 години и си беше един пъкостлив малък мот. Мотовете живеят стотици години и 34 се равняват горе-долу на 5 човешки години. Мукс отдавна си беше наумил да излезе от гардероба и да разгледа непознатия свят на тези чудати същества – хората. Мама и татко му разказваха много истории за тях, но го бяха предупредили, че малките мотчета нямат работа там. Само татко Мот излизаше от време на време при семейството, в чийто дом живееха, но се показваше само пред домакина на къщата, когато всички наричаха Доди. Мотовете са невидими и се крият от хората. Показват им се само ако им имат доверие. Доди и татко Мот много се разбираха и често татко Мот излизаше навън, за да разговарят за важни неща, от които Мукс не разбираше нищо. Но ето, че настъпи денят, в който Мукс издебна, докато майка му се беше залисала да сгъва една купчинка шарени дрехи, а татко му сладко похъркваше въгълчето. Той подаде любопитна му цунка навън. Еха! И само какво се разкри пред очите му извън гардероба. Слънчеви лъчи бяха облели цялата спалня на Доди. Цветна покривка беше застлана върху масата въгъла, а отгоре й се мъдреха ароматни цветя, точно по вкуса на мотовете, които обожаваха пъстрите цветове. Мукс стана невидим. И тихо-тихо провря първо едното си краче, после другото, хвана се с щипчицата си за ръба на вратичката на гардероба и тупна на пода. Погледна зад гърба си, но мама и татко не даваха вид да са се усетили, че го няма. И веднага се втурна да разглежда. Първо се качи върху леглото и започна да подскача сред меките възглавници, заливайки се от смях. Ех, да можеше да го види сега приятелят му Гула. Как щеше да му завиди, че е на такова весело място. После слезе и неусетно излезе от стаята. Мина покрай кухнята и мерна хладилника. Какъв странен гардероб. Дали вътре живеят други мотчета? Помисли си Мукс и подскочи към вратата. Тя се отвори, а той увисна във въздуха за дръжката. Леле, какво направих? Сега ще ме разкрият. Притесни се Мукс и пръцна. Всички мотчета пръцкаха, като са притеснени. Я чакай малко. Ами, каквито и мотове да живеят в този странен гардероб, това е тъкмо повод да се сприятеля с тях. Изправи се на пръсти и надникна вътре. Но оттам го лъхна само студен вятър. Леле, много е студено в този гардероб. Как ли живеят тук новите ми приятели? Ще трябва да ги покани у нас на чаша чай да се стоплят маничко. Помисли си Мукс и пак погледна вътре. Този път обаче с изненада видя, че там беше струпана най-различна храна. Мляко, сирене, плодчета, зеленчуци, същата като храната, която ядяха той, мама и татко. Помисли си Мукс. Явно тук живеят много гладни мотчета, а ги няма до едно. Ще оставя отворено, за да се стопли къщичката им. Тъкмо после, като се запознаем, ще има да ми благодарят. Мукс продължи приключението си към хола, но на прага замръзна. Пред него се изправи един висок и голям човек. Той никога не беше виждал хора, но по разказите на татко му това трябваше да е Доди. Мъжът се отправи към един люлеещ се стол. Седна в него и започна да чете някаква дебела книга. Сигурно и той е много мъдър като мъдреца Шту, щом чете толкова дебели книги, помисли си Мукс. Но после се сети, че хората по принцип са си много умни. Така му беше казал татко му.
А щом татко му е казал, значи това е вярното и толкова. Мукс остана известно време в страни и с любопитство наблюдаваше мъжа. Видя, че имаше козинка само над устата и върху главата си. И то не толкова шарена, като на мотчетата. На места между козинката му се виждаха бели косми, което сигурно означаваше, че човекът има доста бели дрехи. Щом мотовете сменяха цвета си според дрехите, които висяха в гардероба, сигурно и при хората беше така. После забеляза някакви стъкълца на очите му, прозрачни и издръжки. Мукс реши, че на всяка цена трябва да ги види отблизо. Но как да става? Може би, ако издаде някакъв звук, мъжът ще се зачуди откъде идва, ще се огледа, ще махне стъкълцата и ще ги остави настрани. Мукс пое много, много дълбоко въздух, напъна се с всички сили и пръцна. После се надигна на пръсти към мъжа и зачака. Но изглежда, че той не го чуваше, защото продължаваше да си чете книгата. Тогава Мукс се огледа и видя една опаковка от бомбон на пода. Започна да скача отгоре, но звукът отново беше едва доловим. Тогава Мукс реши да предприеме по-сериозни действия. Засили се и с всичка сила хукна към масата. Като стигна до ръба й, скочи и се хвана с щипчицата си за крайчеца на покривката. Уви, Мукс си представяше по друг начин какво щеше да се случи, но в действителност само увисна във въздуха, а покривката съвсем леко помръдна. Мукс се отчая и проплака от яд. Едва тогава Доди надигна глава и погледна в посоката, от която идваше звукът. Той видя единствено, че покривката леко висеше от едната страна. Нали Мукс беше невидим? Стана, свали очилата си и ги остави на стола. После тръгна към масата, а Мукс в това време тупна на земята и бързо-бързо се затича към мястото на Доди. Покатери се, грабна очилата и с все сила хукна към спалнята. Там се скри под леглото и започна да оглежда внимателно стъкълцата. Доближаваше ги до муцунката си и после ги отдалечаваше. Много му беше интересно как фигурките се оголемяваха, като гледаше през тях и как се размазваха, като ги отдалечаваше от очите си. Игра си така сигурно цели 5 минути, докато по едно време не чу притеснения глас на татко си. Мукс, Мукс, къде си, Мукси? Тук съм, татко! Изскочи доволен Мукс от подлеглото, здраво стиснал съкровището си. Като го видя, татко му хем се зарадва и го прегърна, хем му се скара, че не трябва така да изчезват вкъщи без предупреждение, защото и той и мама много се бяха притеснили. Мукс обеща повече никога да не прави така. После се сети за очилата и ги размаха гордо пред татко си. Татко му отказа. Моето момче, тези очила не са твои. Не може да ги вземаш без позволение. Сега Доди ще се притесни, ще ги търси и ще се натъжи. Те са му важни, защото с тях той вижда буквичките по-добре, когато чете. Избира подправките, когато готви и внимава да не облече пуловера си наобратно. Ела да те запозная с него. Ще му се извиниш и ще му върнеш очилата. Мукс разбра каква беля е направил. Татко му го заведе при Доди. Доди, появи се татко Мот пред мъжа, който вече 10 минути се оглеждаше за очилата си. Искам да те запозная с моя пакослив син Мукс. Той е скрил очилата ти и сега иска да ти ги върне. Здравей, Мукс! Клекна Доди пред малките същества и се усмихна широко. Но на Мукс му беше толкова неудобно, че той само стоеше с вперен поглед в земята, пристъпваше от краче на краче и промърмори едва. Извинявай, Доди, повече няма да ти вземам очилата. Доди се усмихна, смигна на баща му, погали го и му каза. Всичко е наред, Мукс. След което Мукс веднага се затича към гардероба при мама. По пътя чу как Доди се оплакваше на татко Мот, че вратата на хладилника явно се е развалила, защото я намерил широко отворена, съвсем от само себе си.